На втория тур на изборите за Стоилов са гласували 54,89%. За опонента му от Синята коалиция и ВМРО Искрен Веселинов своя вод са дали 45,11% от избирателите. Кандидат президентската двойка на ГЕРБ Росен Плевнелев Маргарита Попова е получила в Русе 60,05% подкрепа, а за Ивайло Калфин и Стефан Данаилов от БСП са гласували 39,95%. Избирателната активност в община Русе бе 41,56% за местен вод и 40,25% за изборите за президент. През целия ден в Общинската избирателна комисия в Русе бяха подадени само 4 жалби. Проверки на екипи на комисията установи обаче, че те са неоснователни. Единственият сериозен случай е проявената агресия на 56-годишен русенец, който бе арестуван заради неприлично поведение и нарушаване на обществения ред по време на гласуване в секция 25.